Здравейте отново, счетоводители, за всички, които ползват вече NSI асистента за автоматизирано подаване на годишни отчети към Националния статистически институт. За всички вас ние решихме да направим много по-улеснено конфигуриране, за да може по най-лесния начин вие да настройвате NSI асистента, от кои клетки, от кои страници на вашите Excel файлове той да взема информацията. В предните видеа вече видяхте как конфигурираме NSI асистента да работи с темплейти от вашите Excel файлове, като в ето тези поленца тук добавяме страницата и името на клетката. Сега обаче в NSI асистента разработихме нова конфигурация и вече не е необходимо да работите от тук, да добавите поле тук в дясно и да задавате клетки. Сега може да отидете на страницата на NSI Assistant BG и директно от тук да отворите менюто справки, което ще ви зареди списък на вече предефинирани такива справки. Добавката към браузъра може да я затворите, когато работите с тези справки, тя не ви е нужна. Отваряте справка баланс, тя изглежда по абсолютно същия начин, както изглежда в NSI. Това е страница BAL, която започва от клетка D10. Копираме BAL D10 тук, след което натискаме звездичката и тя прави автоматично разпределение надолу по колони и редове. Тук в предходна година записа BAL E10, което ние го нямаме в нашата бланка. Затова изтриваме тази колона, задържаме Shift от клавиатурата и натискаме звездичката. Това означава, че ще се изтрият надолу само в тази колона всички зададени конфигурации. Сега от тук се проверявате D11 продукти, развойна дейност. Ето виждаме D11. Тук не е продукти развойни. Продуктите започват на 13. Следователно копираме тук D13. Слагаме го в продукти и развойна дейност. Натискаме отново звездичката, като задържаме Shift, за да се разпределят само в текущата колона. В колона от предходна година не искаме разпределение. И се разпределят от текущата клетка D13 надолу. Така продължаваме проверката. D18 е това. Тук имаме земи. Земи отиваме на D22. Нашите земи са на BAL 22. Задържаме Shift, натискаме звездичката и разпределяме надолу. И така след това трябва да запазите, като натиснете бутона Запази промените, за да може това разпределение да остане във вашите настройки. И когато отидете тук на настройки и натиснете баланс, вие вече ще ги имате тези разпределения тук, което означава, че дори да ползвате добавката, вие вече ги имате тук в добавката. Сега ще ви демонстрирам как да се конфигурирате лесно DMA справката. Дълготрайни материални активи, която е огромна, има много таблици. Имам някаква вече конфигурация зададена, само че съм сменила ето тук името на страницата на нещо друго. Примерно на DA на кирилица. Отивам в първата клетка, сменям името само на страницата DA, след което натискам звездичката. Те се
заместват във всички останали колони. Като обаче трябва да проследите вече дали тук редовете отговарят. Земи е на D13, тук в случая е на D14. Променяме го на D14 и по същия начин продължавате надолу. Това разпределение става по всички колони. Ако решите, че тази таблица няма да я подавате надолу, изтривате, натискате звездичката и тя изтрива всичко надолу. Ето можете да видите как тук колона C вече е станала D, тук е E, тук е G и така, точно както е направено в файла последователни колони. Колона F, която е номер 4, в нея не се попълва нищо, следователно тук е останала празна колона F, но следващата пета колона е вече с номер G, с буква G, което е напълно вярно. По абсолютно същия начин може да настроите също формата респондент, справка на предприятието и всички останали, които са различни тук. Надявам се това значително да ви улесни. Пожелавам ви успех!